Добър вечер, уважаеми зрители. Започва час по България. Аз съм Пламен Павлов. Ние сме в една ситуация хронологическа между датата на раждането на Васил Левски по стар стил или по истинския стил 6 юли и 18 юли, както се изчислява пък по нов стил, по григорианския календар. Така че няма как да избягаме от тази толкова важна тема, още повече, че за Левски винаги може да се говори и трябва да се говори, а пък и излязоха нови документи, ние сме споменали и в други предавания, които категорично показват, че той е роден през 1840, а не през 1837 година. Казвам го това нещо в аванс, доколкото съм сигурен, че в голяма част от дано да ме опровергая практиката. На 18 юли ще се говори напоително и изобилно за 186 години от рождението на апостола, а всъщност става дума за 183 години. Когато има документи, когато има автентични документални свидетелства, просто не бива да се правят такива грешки, които сами по себе си са абсурдни. За да поговорим за Левски и за неговата рождена година и за датата, около която също може да има известни дискусии, и особено за семейната му среда, която не че е подценена, но все пак някак се губи в сянката на апостола, и това е напълно обяснимо. Наш гост, както сами се досещате, е професор Пламен Митев. Добре е дошъл да му кажа. Добре, заварай. С професор Митев, който заедно с османиста Григор Бойков има заслугата за това много важно уточняване на рождената година на Васил Левски. И друг път сме засягали тази тема, но аз ще го помоля сега отново да се спрем. Защото в крайна сметка, когато имаме ясни категорични доказателства, корекцията на паметници или на някакви текстове, според мен е задължителна. Нали, няколко цифрички да бъдат сменени или поправени, според мен не е такава драма на фона на това да се казва нещо, което не е вярно. Но ще засегнем и тази тема. Професор Митев, обаче, преди да преминем към Левски, ще ми помоля да кажете няколко думи за този том на Георги Стойков Раковски с неговите автентични писма, издаден от Софийския университет Свети Климент Охридски. Какво може да кажем за тази много ценна книга? Този том първи с автентичните документи на Георги Раковски беше замислен по повод на 200 годишната от рождението на Георги Раковски през вече далечната 2021 година в националната програма за отбелязване на 200 годишната. Софийския университет издаде с инициативата в два тома да бъдат издадени най-важните, най-ценните документи на Георги Раковски и с любезното съдействие на Българския исторически архив към Националната библиотека Свети Свети Кирил и Методи бяха направени дигитални копия на тези документи, които, за съжаление, с годините стават все по-бледи и все по-трудно четими. И тъй като документалното наследство на Раковски е издавано много отдавна, библиографска рядкост тези томове, подготвени на времето от един от най-добрите познавачи на делото и живота на Раковски, професор Веселин Трайков. И от Никола Трайков преди това. Да, преди това от Никола Трайков, но все пак Веселин Трайков беше човека, който основно движеше всички тези издания, свързани с живота и делото на Георги Раковски. Софийския университет и най-вече исторически факултет излезе с инициативата да се издадат в два тома най-ценните документи на Раковски. Този том първи включва чисто хронологически от 40-те години на 19 век до смъртта на Раковски. Най-важното от неговата кореспонденция, от неговите политически документи, от неговата публицистика. За съжаление, изданието не можа да придобие онзи първоначален вид, както го бяхме замислили, защото лошото състояние на документите не позволи... Все пак ще покажа и така, просто да видите почерка на Раковски. Сега тези документи, както каза колегата Митев, са издавани преди години в наследство на някои по-късно отделни неща, но тук не само досега с почерка ми, вероятно така човек може да се направи някакви заключения психографски, когато с оглед на... Пропуснах да кажа моя грешка, то всички се досетиха и без да съм го казал, че съставители са, разбира се, професор Пламен Митев и
Надя Манолова, нали? Професор Надя Манолова, която ми е обещала пък да ни гостува с една тема за чумата. Тя има една прекрасна книга за чумните епидемии. Нали? Аз я мислех още по време на пандемията, но пандемията не затвори изобщо. Така че... Тя никога не остарява тази тема. За съжаление, тя винаги ще бъде любопитна като ваш гост. Но държа да отбележа, че може би някой от читателите на този том няма да бъдат удовлетворени, че няма усъвременен разчетен текст на тези документи на Раковски. Всъщност ние съвсем съзнателно се отказахме от така, препечатването на всички тия документи в съвременен вариант, защото в крайна сметка във всички библиотеки могат да бъдат намерени все още тези томове, издадени от професор Веселин Трайков. Идеята беше точно всеки, който посегне към тази книга, да се докосне до автентичния почерк на Раковски. Още повече, че в повечето издания човек не може да добие представа за редакционните поправки, които самият Раковски е правил. Къде какво е зачерквал, какво е добавил, какво е променял, бележки отстрани. В автентичния вид могат да се открият тези допълнителни бележки от страна на Раковски, които са важни с оглед, нали, на осмисленето на съдържанието. Ето, само за илюстрация ще покажа тук, ето го едно от писмата. Сега до кого беше в момента не мога да ви кажа, но след малко ще ви кажа, драги зрители. И виждате, той цяла приписка е направил отгоре. Да. Нали, нещо е забравил, но и това са до негови кореспонденти, които на практика са елита на тогавашна България, пък и много чуждестранни така фактори, нали, включително всеки случай, нали. Но идеята на това издание е всъщност да бъде използвано наистина от специалистите, които трудно все пак ще могат следващите години да се докоснат до оригиналите на Раковски, поради то не е желателно много да се докоснат, защото се разпада хартията. Документите, да. Четат все по-трудно и по-трудно. Особено има едни текстове. Аз ще дам пример с тефтерчето на дневника на Раковски, да, където са описани действията на четата, която той създава по време на Кримската война. С изключение на една-две странички, много трудно е да се разчете пълния текст на този дневник, защото той е писан с молив, който като почерк, като цвят непрекъснато избледнява и избледнява и все по-трудно и по-трудно може да бъде разчетен. Значи, тук освен така писма, ето примерно една чернова на неговите разсъждения за старобългарския език и за древността на нашата нация. Знаете, той има така много оригинални виждания. Днес науката не е съгласна с голяма част от тях, но за това време те са не само новаторски, но са и в духа на науката на 19 век. Аз предполагам, че за вашите зрители том втори, който предстои да се завърши, да се отпечата от университетското издателство, ще бъде любопитен, защото той ще включва етнографските занимания. Непременно ще го представим, да. Показалеца особено. Те са много ценни от гледна точка и на съвременната етнологична наука у нас. Сега, да се върнем обаче към Левски. Значи, ние правим тази връзка не само защото Левски е така най-добрият ученик на Раковски. Няма да използвам клишета от типа на това, че ученикът е надминал учителя си, тъй като всеки от двамата има своята тотална, как да кажа, тотално излъчване между нас, българите, докато ни има като народ, дай Боже да е още хиляди години. Всъщност, първото писмо запазено на Левски е точно до Раковски. Да. Това само по себе си също е симптоматично. И прави връзката между едното издание и темата на днешното ни предаване. Така, да се върнем сега към 1837 и правя връзка и с Надя Манолова косвена. 1837, защо, освен документите, има и други причини 1837 да е спорна като година за раждането на... Да, понеже споменах името на професора Надя Манолова, тя подготви съвсем наскоро във връзка с годишнината от гибелта на Апостола един много интересен доклад за националната конференция, организирана в началото на годината в Софийския университет, в която и вие участвахте, на тема годината на раждане на Левски. В това свое изследване тя потвърждава нашата теза с колегата Григор Бойков, изхождайки от информацията за прословутата холерна епидемия 1837 година. И тя по косвен път достига до извода, че ако наистина Васил Левски е роден през 1837 година, то неминуемо
по някакъв начин в паметта на поколенията и на неговото семейство, и на най-близките му роднини, раждането му щеше да се свърже по някакъв начин тъкмо с тази холерна епидемия, която остава трайни следи в съзнанието на местното население. Независимо дали е холера, чумавото, нали? Такива да, времена. Принципе, да, чумно време. Но... А те помнят, да помни някаква сватба на една тяхна родственица. Която по никакъв начин да. Не е документирана. Докато в... паметта на Карлово и на карловци много събития от 1837 година се свързват всъщност с тази епидемия, защото наистина това е едно много тежко преживяване. И то не е само Карлово и Казанлък, въобще целият този път балкански. Ни говорим в случая конкретно да. За Карлово, така че ето и по един косвен път по линия на тези епидемии може да се установи несигурността на годината 1837. Но всъщност така, нашата идея, започвайки това проучване с младия колега Григор Бойков, беше да се опитаме да се ориентираме в вече съществуващите в публичното пространство различни мнения относно годината на раждане на Васил Левски, защото вашите зрители знаят със сигурност, че тази година присъства в първите биографични трудове за Васил Левски, дело на Георги Кирков, на Захари Стоянов, да. На Стоян Заимов, но тази година не е потвърдена с нито един автентичен документ. По една или друга причина, нито общинските ръководства, нито църковните структури са поддържали някаква документация, или както пък е изчезнала, не е запазена. Най-вероятно, но все пак имаме някакви кондики църковни, имаме някаква следа от памет за църковния живот в Карлово, но за съжаление нямаме такава информация, която да ни дава сигурен ориентир за раждането на апостола. И фактически единствената сигурна информация е дело на едно семейно обсъждане, организирано в навечерието на откриването на паметника на Васил Левски в София през далечната 1895 година, която в рамките на един семейен съвет, след бурни дебати, се стига до категоричната обща позиция, че Васил Левски е роден 1837 година. Не, ми е любопитно да речем как Васил Караиванов примерно не се е противопоставил, тъй като ако той е бил толкова близък с Левски, разликата в годините им е 11. Нали, това е невъзможно даже. Айде, днес да речем е по-възможно, тогава това са две различни поколения горе-долу. Нали? Ами, ние сме се опитали да формулираме в нашата публикация на тази тема с доктор Бойков, защо понякога в съзнанието, особено на по-възрастните хора от това време, годината на тяхното раждане някакси се размива назад във време. А рожденния ден съвсем, тъй като тогава се цени именния ден, не рожденния. Защото, вероятно, понеже нямаме някакви документи като съвременната документация, отразяваща тези важни дати в живота на всеки човек. Няма паспорт, няма лична карта, няма нали, акт за раждане, няма ги тези документи, които в ежедневието непрекъснато трябва да бъдат използвани от всеки един от нас. Някак си с годините много по-лесно се помня възрастта на децата, кога да. Е родено едно дете, отколкото каква е възрастта на, особено на представителите на по-възрастните поколения. Така че е нормално. Всъщност на този семейен съвет, като се замисля, то има двама-трима души, които имат памет за такива неща. Пряката да. Връзка като памет е Васил Караиванов и сестрата на Васил Левски, да. Яна, и нейните деца, дотолкова доколкото те имат някакъв спомен за това кой е Васил Левски или пък са чували нещо от баба си. Нали, само, баба че за Яна се твърди, че е 34-та година, пък тя вероятно е може би тя да е 38-ма някъде там, защото очевидно са били близки с брат си. Нали? За нея, за съжаление, трудно можем да намерим такива данни, каквито намерихме за Васил Левски, защото специфика на османските регистри е, че там се отбелязва информацията само за мъжкото население, да. Докато за жените в тогавашното османско общество, тази информация не се поддържа, тъй като всички данъци минават през мъжките представители на всяко едно семейство и затова в регистрите присъства. Само ако става дума за вдовишка фамилия, може да открием името на някоя съпруга вдовица, но това е сравнително рядко. Аз ви се извинявам, че ще ви накарам пак да повторите аргументите, но все пак, драги зрители, хубаво да се запомни, че става дума за данъчни регистри. Става дума за нещо като днешния НАП.
където няма мърдане. Там се записва цялото население, което подлежи на данъчно облагане. И след като в 1837 година се оказва, че Иван Кунчев определено няма син, едва през 1844 в регистъра се казва, че има синове, и то двама, Васил на 4 години и Христо на няколко месеца. Нали така беше? Да, така да. Е в този регистър. Може би все пак трябва да припомним на вашите зрители, че в науката, в така популярната и в научна книжина, посветена на Васил Левски, битуват и други години. 46-та, примерно. 1846-та. Да. Тази година се изчислява по информацията, която самият Васил Левски дава по време на първия си разпит в София на 4 януари 1873 година. На въпроса на каква възраст си, той отговаря на 26-27 години, което дава основание на някои изследователи да изчислят, че Васил Левски сам отбелязва, че е роден най-вероятно 1846. Даже има двама откриватели, Александър Алексеев и Георги Тотуриков. Да. Да, с Тотуриков дори правих предаване на времето. Най-така заклетите незрители може би го помнят, като спорих в него, защото не ми се връзваше някакси 46-та година и си мислех, че по-скоро би трябвало да е 39-та, 40-та, тъй като пък определено Левски, той че е бил младолик, бил е младолик, но всеки случай на снимката, която известната като знаменосец на Хитов, няма как да е на 30 години. Всъщност тази информация от протоколите на разпитите, проведени в София, е известна на много от най-големите изследователи на Васил Левски. Само че Тотуриков беше прав, защото много хора казват, че там било написано с цифри, а там е написано с думи. Тъй, че не може да има грешка. Нали? Аз исках да кажа, че такива изследователи от ранга на професор Николай Генчев, професор Дойно Дойнов, професор Константин Косев, да не изборявам имената на всички, Крум Кашарова, Иван Стоянов, Дракова, Иван Стоянов, всички те знаеха много добре тази информация, която е достъпна от протоколите, но всички те обясняваха, че Левски съвсем съзнателно подвежда разпитващите го следователи за възрастта си, за да може да прикрие всъщност участието си в първата българска легия, защото не би могъл, ако е роден 46-та година, на 15 или на 16 години да се включи в легията като доброволец. Честно казано, би могъл, защото има и такива в легията, но не би могъл, нали, да остави такава трайна следа. Не, той прикрива участието си в четата на Панайот Хитов и много други неща. На практика успява с тази посочена година за раждането си да отклони вниманието към това, което е правил до към 1867 година. А освен годината 1846, в публичното пространство последните 20 на години придоби популярност и още една година, 1843. Тя беше за първи път лансирана от колегата от Пловдивския регионален исторически музей Виден Сокарев, който попадна на една информация във вестник Съветник от 1864 година. Това е един български вестник, издаван в Цариград, по повод на размонашването на Левски в навечерието на Великден. Съответният дописник от Карлово информира вестник Съветник за това, че 15-годишният замонашил се в Сопотския манастир дякон Игнатий е този, който всъщност се е размонашил. Ние знаем със сигурност годината на замонашването на Васил Левски, 1858. И ако се доверим на тази дописка, че е бил 15 годишен, когато се замонашва, излиза, че той е роден 1843, което между другото противоречи на църковните канони. Ами той, колегата Христо Тембелски показа, че това не е възможно. Освен това, академик Иван Радев пък се спря на самата дописка. Там може би да се отнася за Левски, но всеки случай не е отпряк свидетел. Аз бих добавил, че самият Виден Сокарев също по-късно ревизира тази своя теза и се съгласи с нашето мнение за 1840, като направи малка корекция относно месеца и деня на раждането на Васил Левски, но това вече е друг въпрос. А сега, що се отнася до въпроса, който директно поставихте, какви са ни аргументите за тази 1840? Аз обаче ви предлагам да направим сега една малка пауза, за да минат новините на телевизия СКАТ. Ще продължим направо с същността на документите и други аргументи, които показват, че нали сте през 1840 и няма как да бъде иначе.